Ама и с тези слушалки нищо не чуем. Ще чуеш ли? Не го чуваш. Няма да го продуиш. Щом го чуваш камъка, тъй. Камъка чуваш, няма стотинка отдолу. Не мога да му направиш вълна. Махни и сложи камък. Ама стои само в едната посока. Значи тя ще фане парата отдолу. Я служи. Пак същия сигнал, няма. Има и... А може ли ние да го чуем? Ето. А ти не го ли чуеш? Чува се? Чува се, Цветното има се ли чува. такова? Пищи като връбчета. Връбчето пищи, когато е желязото, ама си има и цветно. Ето го. Малко се чува, ама се чува. Абе, Харманлият се е правил, защото на точно е така и Харманлият сигнал. трябва да е... Значи камъка не е точно върху монетата, ми е пълна страна. Така, защото видиш точно от камък. Правиш мак. Я да е по-голям мак. Това филм ще окръстим камъка и връбчето. Да се движи на. Значи, ако искате да тествате, една дупка изкопайте, камъка така, че да е на нивото на земята и тогава. Ама ти снимай сега да изкараш пари, пустете тези апарати. Аз снимам. Ели страницата. Гледайте. Само камъка? Где е пръстена? Ди го. На върхата? Давай, дай пръстени тук да. Чуеш ли сега как е сигналът? Само в едната посока. Да. Само връбче. Щубих вчера това ме бахте на булата. Как я настъпах? Това виж джипки. Това виж джипки. Аз стига тук.